Новият Кодиак е вече в България. Елегантен дизайн, просторно купе, мощни двигатели. Новият Кодиак е с по-високо ниво асистиращи системи, модерен хед-ъп дисплей и 13-инчов инфоразвлекателен дисплей. Усъвършенствената система за динамичен контрол на шасито и задвижването 4x4 осигуряват безопасно придвижване на всеки терен. Само до 14 юли новият Кодиак е с шампионски подарък. Пакет бизнес на стойност 5500 лева. Шкода.